Какво каза ти? Да, тя ще отиде там. С екскурзия обаче. През фирма. Да. 5-6 хиляди лева. Ма ти никога няма да отидеш. Ти никога няма да отидеш. Бре, кой си ти да й говориш тези неща? Бре, кой си ти, че ми отсъждаш дали аз ще отида, дали няма да отида? Ти откъде го знаеш това нещо? Пророк ли се изкарваш? Какъв си? Откъде знаеш? Много странен човек си. С цялата си злоба. Ами нека да отиде, бе. Нека да отиде, както казваш, ще си начеше крастата. Защото това е на нея план от години назад. Да, нека да отиде. Хубаво да нещо да й се случи там. Защото нейната глава е пълна с какви ли не фантазии. Ти не дей слуша какво ти говори. Да, екскурзия, то екскурзия се води. Тя не отива там като имигрант, както е мене, както много други хора по този свят тръгват сами и се търсят как да преживяват, да оживяват. Ние не живеем, ние преживяваме, оживяваме. Тя, царицата, магарицата, не тръгва да са в трудното. Тя ще ходи на екскурзия. То е ясно, че е екскурзия. Няма ходи там да се чуди как да се намери работа, че да се озакони, че дали ще озаконят, че дали няма, че ще я депортира, че той, че не. Тя такива неща не разбира. Тя не знае такива истории в живота си. Да, естествено, че е екскурзия. Обаче за тая дума екскурзия се крият други неща. Още не си наясно. Или си наясно, ма не искаш да си го признаеш. Да. Пък ти за мен не можеш да говориш, защото представи си, че може да не отида заради нещо, защото може пак нещо лошо да ми се случи там и Бог ще ме предпази, естествено, за да не отида. Където ще да е. Не говоря конкретно за там. За където ще да е. Защото мен Бог ме пази. Да, мен Бог ме пази. И ме е пазил много, много, много истории. Нека да отиде. Да се намери там някой кореец ли ще е, китаец ли ще е, защото там има и китайци. Тя ще обърка, тя няма да може и да ги разграничи. Японец ли ще е. И ще се опита да остане там. Да, нека да отиде. Да се намери. Пожелаваме го от все сърце. Да останеш сам. Пожелавам